Позволете ми да ви поздравя по случай 7 април, Международния ден на здравето и на медицинския работник. Решихме общинска администрация с подкрепата и, разбира се, на Общинския съвет да направим един малък жест към вас, към хората, които допринасят най-много със своята професия, към хората, които ние се доверяваме най-скъпото си, а именно здравето и живота си. Пожелавам на вас в бъдеще да сте най-удовлетворените в живота, защото това заслужавате. Пожелавам ви едно приятно прекарване, бъдете ми живи и здрави, вие и вашите семейства. След малко разбрах, че ще се присъединят и ваши колеги от Кърджали. Добър вечер, казвам се доктор Любомир Митев-Енчев, работя в АПИМ село Чакаларово. Искам да изкажа специални благодарности към ръководството на Общинската администрация Кирково за това, че по случай 7 април, Международния ден на здравните работници, ни уважиха и ни поканиха на това тържество, да се видим колегите, да се повеселим. 31 години работя, до сега минаха много общински ръководства, кметове, но никой не си сети на този ден, на този празник да ни поздравят, да ни поканят и да кажат няколко топли думи. За първи път от толкова години кмета на общината, господин Сулейман Шанаси, ни каза топли, хубави думи.